Здравейте, приятели, черни мързуци, не базиканци. Смятам да правя поредици от клипове на геймплей на CS и освен на CS, на SAMP. Смятам да правя поредици, да. И смятам да имам поредици, нали, от SAMP и CS. На ден ще подиша около от 12 до 13 минути. Някакъв пъти по-малко, сам съм, пак. И да, това е... Също така ще снимаме с двама човека, Headkill и Пчол. Някой път може и само аз да снимам, някой път може и само аз и Headkill да снимаме, може и някой път аз и Deathwish да снимаме, не Deathwish, извините, и Пчол. Светото ми сега, както виждате, пълни бълъци, кретени, чукундури. Так. Излизам на този сервер. И да. Това беше от мен. В този видеоклип искам само да споделя, че почвам да снимам клипове на CS и SAMP поредици. И това беше от мен. Аз бях Шида и довиждане до следващия път.